Поредната благотворителна акция на България Сити, съвместно с Българската хранителна банка и Holiday Heroes, от движението зарадваха бедни български семейства в Павел Баня и Казанлък. Социално слабите хора получиха празнични хранителни пакети, пълни с козунак, питка, ориз, млечни и местни деликатеси, солени и сладки лакомства и великденска украса. В навечерието на великденските празници на лицата на тези хора се появиха истински усмивки, благодарение на щедростта. Просто е приятно, когато можеш да направиш добрина по време на празниците и не само. Все пак на този празник има много хора, които нямат какво да сложат на трапезата си. Просто ще бъда щастлив, ако мога да помогна с нещо. Голяма част от нуждаещите се, които получиха празничен пакет в Казанлък, бяха бедни възрастни българи, които живеят сами и без подкрепа. Разведена многодетна майка с 6 деца не успя да сдържи сълзите си, а бившият църковен служител дядо Иван се отзова доброволно и дори помогна при разнасянето на храната. Какво ще кажете на тези добри хора, които ви помогнаха? Ами, едно благодаря, мога да кажа, че добре е такова. Аз даже не очаквам, мислях, викам, как ще стане, викам, тази работа. За разнасянето на храните помогнаха рокерите от мотоклубовете в Павел Баня и Казанлък. Инициативата и добрината Воскресе започна в региона на Кюстендил и достигна до нуждаещите се и в Велико Търново.